ангел ще се включи след малко. Добре, сега чакайте се на хората. Да. Виж, няма да говори само, че. Знаете, че аз още нямам някакъв. Още нямам още по-отскоро ще и ако може лайкайте и сабскрайбнете, защото не съм много добър. Да, нищо. Знаете, че аз не съм много добър на тази игра, може да умираме какво е това? Зайчета, къде сте? Време да умрете. Знаете, че аз съм по-късметлив с моят приятел Ангел. Той почти буквално не е много добър на тази игра. Той играе само на Blox Fruits. Напишете долу в коментарите Grow a Garden или 99 Days in the Forest или Blox Fruits. Аз съм за 99 Days in the Forest или Blox или Grow a Garden, защото за мен е малко тъпа Blox Fruits. Извинете, ако ви дразно, просто омраза. То всеки има различни напред. Трудно да бъде... Айде! Паднах. Айде, знаете, че ние сме кръстили човека Уил Хоум? Да, просто така. И да, веднага умря. Този не пише. Някъде чест. Не съм го видял. Знаете ли, че... Ей, малко, тук има някакви, които искат да ми взимат нещата. Get out! Get out. Да, и моят приятел Ангел сигурно ще не чуете. Да, виж, той дори вече не е... Видяхте ли беше на 6-7?
Май не трябваше да го правя така. Защо не? За момент си помисля, че няма да стане. Мап. Да, не го гледайте. Искам да си дия малко юшката. Топката не прави нищо. Здравейте! Това ще умря. Да, казах, не съм това. Ако искате да решите обаче или на някой друг, той сигурно няма да вдигне, да знаете. Какво става ето? Да знаете, че той не е българин, а е грък. Ако се чудите това какво е. Да, не става. Да. И то сигурно ще затвори. Да, не му гледайте снимката, това е мой приятел Анди от училище. Добре, не става, вече ме писна. Добре, значи ще играем на нещо друго сами. Може на... Да, на бърза срещу шер. Значи тази игра е много интересна. Само ако не играете с хакери, буквално. Един път трябваше да играе с хакери. И е ужасно казвам. Но за малко че да го бия. Добре. Това сега какво прави? Хайде. Не ще ползва. Не се какво? На, съси бак. Къде си? Ти къде си? Видяхте ли тази игра е много... Там. И на нея да съм добър. Той къде отиде? Не. Видяхте ли какво стана? Да, не се чудете откъде може да.
Tu masz pain. Ne. Видяхте ли как загъпвам? Да, аз съм снайпал хора, например, да е тука и съм на там. Го снайпал. Да, тази игра е малко гличава. Даже не малко. Да знаете, напишете в коментарите Roblox или Roblox. Grow Garden или Steam Brain. Само за Steam Brain. Grow Garden според мен ще има към. Нали? Гледате си. Ще направя още едно клип.